Центърът за спешна медицинска помощ в Кърджали обслужва годишно около 50 000 пациента. В това число влизат всички филиали в областта. Кадровия проблем в системата за спешната помощ е известен на всички. Борим с голяма част от персонала е предпенсионен и предпенсионна възраст. За радост имаме 6 млади лекарски асистенти, които започнаха работа миналата и по-миналата година в Кърджали. През последните години, чрез различни проекти, центърът успя да обнови изцяло автопарка си. Линейките са оборудвани с най-съвременна техника, а една от тях няма аналог в България. Апарат за телемедицина, който позволява данните на пациента като кардиограма, пулс, засищане на кръвта с кислород и така нататък да се предават в сървър и всеки, който има достъп от всяка точка, където има интернет и от всяко устройство, от мобилен телефон, от таблет, компютър, може да влезне в този сървър и да съответно да следи състоянието на пациента. Другото, с което е снабдена, е така наречената кардиопулмонална система. Тази система механично притиска сърцето на пациента и позволява, тъй като който и човек да е, след определено време се уморява, системата не се уморява, възможно е работа с 3 часа с една батерия. Останалите от автомобилите са осигурени от Министерството на здравеопазването. Това са така наречените транспортни системи за особено опасни инфекции. Това е система, която е снабдена с HEPA филтър, това е нещо. И пациента е в една кислородна среда, постоянно диша. По този начин се намалява възможността нашите екипи да се заразят. И особено при случаите с COVID са ни много полезни. От няколко месеца всеки екип разполага и паник бутон, който до момента не е бил използван.